Чухте бившия посланник на Македония в Москва, Ристо Никовски. Чухте неговата хипотеза за присъствието на албанските партии. Сега в студиото са Карлос Контрера от ВМРО и изследователя Даниел Пангев, с които ще коментираме темата за случващото се в Македония. Здравейте! Здравейте! Да започнем с вас, господин Контрера. Защо толкова време според вас не може да се намери решение на кризата в Македония? Дори Европейския съюз се зае да посредничи в отношенията там, но без резултат. Проблема, основния, който в момента ескалира, е свързан с това, че от 90-те години насам Европа така и не намери начин, включително и България, да си уреди нормално отношенията с Македония. В момента, в последните, може би 7-8 години, ние вече имаме един така наречен войстващ македонизъм, който тотално вече раздели обществото в Република Македония и се превърна общо взето в панацея за всички социални проблеми, което е абсурдно. Защо не може да се реши в момента бързо и ефективно ситуацията? Ние имаме две големи партии, които всъщност не се различават особено помежду си. Клиентелистски организации, които се борят за власт, но нямат идеология. Това, което е общото, между другото, е техния антибългаризъм, защото още от времената на Бранко Цървенковски, който преди беше председател и президент от социалистите, след това, когато Груевски замени бившия премиер Любчо Георгиевски в ВМРО ДПМН, антибългаризмът ги събира. Има прояви в значителен обем и от двете партии срещу България. Но нищо повече. Господин Панге, вие от доста време изследвате всъщност и историята на Македония и всичко, което се случва в последните години. Преди няколко дни се върнахте от Охрид. Какви са настроенията там и как си обяснявате случилото се? Ако има български град, то Охрид е най-българския град в Македония. Аз винаги, като хода в Охрид, отсядам при мои приятели, които са наследници на Димитър Миладинов. За жалост, както от моите приятели, така и всички хора, които се чувстват българи в Македония, не за последните 27 години, за последните 70 години нямат почти никаква подкрепа от България. И когато говорим за нашите приятели, за нашите брата в Македония, нека не забравим някои факти. Политиката на България спрямо Македония за последните 70 години криволичеше, и то драстично криволичеше. Ние забравихме за един период, дори 45 години, че в Македония живеят българи. Тогава, когато в Македония избиваха българите, ги пращаха в лагерите в Гори Оток и Дризово, нека припомнят, че българските власти пратиха Димитър Талев в лагера Коциан край Бобов-дол, където едва не умрях заради тежките условия. Затова сина на Димитър Талев, по-големият му син Владимир, от 40 години живее в България, живее в Берлин, в Германия. Така че, когато говорим за това, което става в Македония, нека си го обясним с грешките, които направи нашата държава. Какви са грешките и... Много са. Обяснимо е, може би, в периода 44-89, но след това... Не, той тогава не е обяснимо, защото това творение, така наречения македонизъм, идеята за македонска нация, която Груевски, забележете, човека асоцииран към НЕП, неговата партия асоцииран член към НЕП. И е председател на ВМРО. И е председател на ВМРО допълнен, той е развино. Още от това тежко социалистическо наследство, след 90-та година България не успя да се противопостави, дори имаше моменти, в които безропотно приемаше всички дивоти, които Скопие правеше срещу българите в Македония и срещу държавата България. Това се случваше без каквато и да е реакция. Аз само да допълня, че проблема е отново в един немалка част от проблема е всъщност и в официална София. И ще кажа защо. И в Македония, и в България има две организации, които се наричат ВМРО. Но посолата всъщност нямат нищо общо с ВМРО. ВМРО ДПМН е създаден от тайните служби на Сърбия. ВМРО БНД, за което излизат документи, доказателства, а и са живи част от старите чинове на ВМРО, е регистрирано и се ръководи от човек от българските тайни служби. Нещо повече.
Тук отивам в една посока, която не е предмет на настоящата покана. Повече. А още повече, ако желаете да говорите срещу лидера на ВМРО, не, може да си посветите отделно предаване на това, за което, разбира се, той ще има право да направи право на отговор. Да. Но аз бих искал да се придържаме все пак към темата, а не да се занимаваме с някакви подобни хвърления. Имам предвид, че това, което се случва в Македония, вследствие, че дайте да видим, политиката се ръководи от тези организации. Дайте да видим. Това е проблема. По настоящата ситуация в Скопие, защо всъщност Европа не успя да вземе водещата роля и защо наместа на Европа дори я няма и в момента. Вие виждате днес на съвета в Брюксел се коментира отново възможността да продължат преговорите с Турция. В същото време Македония е една държава, която генерира нестабилност на целите Балкани. Европа всъщност не знае или може би не иска да се намесва много пряко в този спор. Аз съм наблюдавал в различните периоди делегациите от Европейската комисия, екипа, който преговаря за присъединяването на Македония към Европейския съюз, и делегациите от Европейския парламент, които отиват, казват едни кухи фрази за демокрацията, но не разбират, че срещу себе си и в лицето на Груевски, и в случая вече в лицето на Заев, имат хора, които всъщност демокрацията е ползват за домогването до властта. Много трудно Европа може да си представи, че с тези хора би могла да изгради нещо нормално като политически отношения. Какво е всъщност в Македония? Много се говори за влияние от Албания и от Сърбия. Вече и от Косово, от Прищина. Какво е значението на това влияние? Докъде се простира и възможно ли е наистина да предизвика война на Балканите? Въпросът ми е към двамата. Ще започна. Аз ще ви покажа един документ, който искам да покажете на вашите зрители. Понеже казахте, че понеже много пъти казвам, че всъщност голяма отговорността на България като държава, защото ние изпуснахме златните моменти, наобщо казано. Тогава, когато в началото на 90 години, между другото, признахме македонската държава, и което беше един добър дипломатически акт. Защото в момента, когато ние признавахме македонската държава, искам да ви припомня, че в Гърция течаха многохилядни митинги, на които се издигаха лозунги Македония елиники, Македония гръцка. И ако българската дипломация тогава не беше направила този един много целесообразен акт, тогава не чакаше нова война на Балканите. А повярвайте ми, нито сега, нито тогава Балканите имат нужда от война. Много кръв селя на тия Балкани. Дайте да седнем да си оправим нещата, икономиката, за да не може хората от Балканите да търсят по-добър живот. Но възможно ли е да се стигне живот до там? Какво смятате вие? По въпроса за сръбската намеса, категорично сръбската държава през своите лостове за влияние много силно участва в политиката на Скопие. Между другото се прокрадва една такава теза, че всъщност Белград е толкова активен и демонстративно, без да се свени, се меси в работите на Скопие, просто защото има доста сериозна подкрепа от Русия за тези си действия. Това не бива да се пропуска като факт. От друга страна, албанският фактор определено се активизира по линията онази идея за Велика Албания, за обединяване на албанците в единна структура, но не забравяйте, че Турция също има своите големи интереси в Македония. Преди около десетилетия те започнаха директно да финансират и научни институти, да подпомагат студенти, университети, което да насажда политиката, че всъщност мюсюлманите в Република Македония трябва да се обръщат в известна степен все повече към Турция, като държава, която да защитава техните права. Самата албанска общност, прощайте, също е много разделена. Защо? Защото от едната страна е албанската държава, от едната страна са тези албански лидери в Македония, които едва ли ще искат да бъдат засмукани до край и желаят да запазят своята еманципация, за да могат да се пазарят за власт и финанси, разбира се. От другата страна е Косово, което се опитва пък около себе си да формира новия център на така нареченото албанско обединение. Нещата не са добре и е хубаво, че вчера Народното събрание категорично заяви, че България
застава абсолютно за териториалната цялост на Македония и всякакви такива идеи за федерализация, за далечна Македония, трябва да се забравят. Ние трябва да бъдем много активни, особено на масата на международните преговори и в Европа, за да убедим всички свои партньори, че всякаква идея да федерализираме, да изменяме вътрешното устройство на Македония, да дори да се отива на далечна Македония по някакъв начин, е вредна за Европа и изключително опасна. И достатъчно мисля, че с помощта на тези партньори ще успеем. Достатъчно ли е тази декларация, която вчера се гласува от Народното събрание и каква всъщност трябва да е политиката на България спрямо Македония, така че хем да не се меси във вътрешните работи, хем да не позволи разцепването на държавата? За момента декларацията е достатъчна на първо време. Смятам да мога да кажа, че това беше един доста бърз ход от нашите държавници, за което трябва да ги поздравим. Сега, аз преди да ви отговоря какво трябва да направим, искам само да покажете този документ. Това е едно писмо на Македонската академия на науките от 92-а година до председателя Стоян Андов, в което господа академиците обясняват, че всъщност те нямат нищо общо с Александър Велики и с античността, както в момента се засяга, и че всъщност те са наследници на едно славянско население, което е живяло там. 90-те години България пропусна своя шанс, пак казвам, на няколко пъти. Говорихме с вас преди предаването, че политиката, активната политика беше по времето на Петър Стоянов и Борис Трайковски. Президента Трайковски, нека да припомня на уважаемите зрители, загина при една странна самолетна катастрофа. До там се приключи с активните отношения между България и Македония. Какво трябва да направим днес? Това не съм го измислил аз, това ни го казват моите приятели в Македония. На първо място трябва да се отворят границите. Македония, забележете, за която ние казваме, че е най-романтичната част, най-милата част от нашата история. Какво имате предвид да се отворят границите? Сега ще ви кажа. Македония е единствената държава, в която ако трябва да минете някой граничен пункт, трябва да си вземете зелена карта. За зелена карта не ви е необходимо нито за Румъния, нито за Сърбия. Това първо. На второ място, крайна сметка, е хубаво хората от Македония и България, и особено подрастващото население, това го каза един бивш наш посланник, да вземат да си обменят, да си гостуват по училищата. Нашите ученици да ходят в Охрид, където ще видят църквите Свети Кирил и Методий, ще видят Свети Климент, ще видят Света София, ще отидат в Кичево, ще видят църквата Богородица Пречиста, ще отидат в Струга и ще видят родната къща на братя Миладинови. А пък тамошните деца ще дойдат да видят тукашните неща. За обмен, естествено, понеже децата в Македония учат и ги зомбират с всякакви глупости, и ние не можем да се сърдиме на обикновените хора, които 100 години са под тая основа общо взето. Те не са виновни. По-старите хора в Македония ще ви кажат много добре какви са били техните бащи, техните майки. Много добре знаят и какви са те. Да. Но трябва да има обмен между училища, между университети, между България и Македония. Това обаче не става едностранно. Трябва да има желание в Македония, това, нали така? Разбира се, като подход е нещо необходимо, но ние трябва да решим първо политическия въпрос, защото ние хубаво ще се опитваме да правим обмени, но докато тази антибългарска клика управлява и политиката, и институциите в Скопие, много трудно би могло да се постигне това, за което вие говорите. Добре, тоест, как може това да се пребори? В настоящата ситуация аз също смятам, че изявената позиция и от Народното събрание, и от президента, между другото, беше навременна. Този път ние реагирахме мълниеносно, което показва, че България е доста заинтересувана от това, което се случва. Това е наша позиция. Със сигурност е отчетено и от нашите партньори, и от големите държави. От тук нататък, аз го казах и преди малко, трябва да поставим въпроса на европейската плоскост, да убедим първо държавите членки, че трябва да подкрепят нашата теза, да не се поддават на никакви внушения. Второ, много ясно и категорично трябва да бъде казано на всички онези други външни фактори, че България има своите законни и исторически, културни и цивилизационни интереси в Западните Балкани, специално към Македония. И ние няма да допуснем те да правят преврати, майдани или нещо друго с идеята да разпърчетосат
Македония. Сега ще ви прекъсна. Да. Искам да покажем на нашите зрители една част от интервю, което направихме с писателят Панде Евтимов през миналата година в Скопие и ще продължим разговора в студиото. До 1944 година населението в Македония бе българи. От 1944 година, ако се постави един нов ред Македония, односно Република Македония или Вардарска Македония, доби статус на собствена държава, мала държава, вече се формираше македонската нация. Кай на свете, со създаването на една нова гарнитура, она што беше непризнато и унищено во текот на 1945 година, односно 1944 година, до 1991 година, кога беа комплетно изгорени сите библиотеки, докаде што имаше Ерголем на Свети Климент Азбуката. Тука в Македонија? Тука, јас се зборувам со одговорност. 84 години сум. Современик сум на тоа. Ова не е показано по гледање. И уништија библиотеките ги изгоре, училишете библиотеки, градските библиотеки. Се докъде ще имаш Ерголем. Чухте, дядо Панде, какво ще кажете за това? Аз като го слушам, настръхвам, защото аз бях една година преди това и даже аз изпратих, ако си изправено спомням, телевизия Европа, да. Да се среща с него. Първо му пожелавам да е здрав, тъй като в момента е в една софийска болница с здравословни проблеми. Ако говорим за нашите хора в Македония, за българите в Македония, безспорно, един от най-изявените, това е бай Панде Евтимов. Това е един от хората, които заедно с всички останали, които живеят в Македония, които пазат, защото старите охричани, трябва да ви кажа, ако ви закарам, ще изкарат от раклите пощенски марки с царство България и с цар Борис III и ще си спомнят как 1941 година са посрещали българските войници. И до ден днешен в едно съседно охридско село ще ви кажа, че черешите не родили плод, защото като дошли българските войници, понеже били овощари, нямали цветя и накъсали клонките с розовия цвят да ги метат под нозете на конете. Такива хора не трябва да забравяме в Македония. Нашите хора не трябва да забравяме в Македония. Според него проблемите на Македония в момента са резултат от комунистическото минало на страната. Това македонизъм, е който се вихри измислен точно в този период. За съжаление, не без съдействието на наши българи, да ги наречем, ако щете и майцеподавци, както казва Ботев, но в продължение на отговора на предишния въпрос, България много ясно трябва да каже, че българите, които живеят в Македония с българско самосъзнание, които се самоопределят като българи, са приоритет за нашата държава и ние няма да допуснем погазване или ограничаване на техните права, каквото и да се случва в тази отвратителна политическа битка, която се организират социалистите и Груевски в момента. Между другото, според мен те усетиха, че са пресолили манджата, но в крайна сметка считам, че решението ще бъде и двете големи партии, и всички по-малки партии, включително и българските организации в Македония, да бъдат поканени на една външна конференция, на която да се седне и да се изясни какво да бъде бъдещето и едно следващо управление. Очевидно е, че в момента помежду си много трудно ще постигнат какъвто и да е компромис и съгласие. Много ви благодаря за това участие и за това, че коментирахме тази наистина гореща тема за Балканите. Така се разделяме, уважаеми зрители. Бъдете с нас и следващата събота.